Представете си свят без Джеймс Дин или Мерилин Монро. Трудно, нали? Тези актьори дефинираха не само киното, а и начина, по който живеем. Но кой оказа най-голямо влияние? Номер 10. Грегори Пек. Той беше въплъщение на моралната сила. Ролята му в "Да убиеш при смехулник" промени начина, по който обществото гледаше на справедливостта. Девето място за изящната Одри Хепбърн. Тя не беше типичната бомба на 50-те. Тя донесе елегантност и хуманизъм, превръщайки се в модна икона, която се копира и до днес. Въпреки че кариерата му започва порано, късните шедьоври на Чаплин като "Великият диктатор" и "Светлините на рампата" му печелят място под номер 8. Гений без аналог. Номер 7. Елизабет Тейлър. Очите, скандалите, талантът. Тя беше първата истинска модерна знаменитост, чийто личен живот беше толкова драматичен, колкото и ролите й. Тук става интересно. 50-те години донесоха нов вид актьорска игра. Край на театралните пози. Дойде времето на истинската, сурова емоция. И никой не го правеше по-добре от следващите в списъка. На 6-то място е кралят на шарма, Кари Грант. Той дефинира понятието "водещ мъж" за десетилетия напред. Безупречен стил и невероятно комично време. Топ 5 Джеймс Дин. Само 3 филма, но вечна слава. Той стана символ на младежкия бунт. Неговата игра беше толкова естествена, че изглеждаше сякаш не играе, а живее. 4-та позиция за Ингрид Бергман. От "Казабланка" до нейните смели европейски филми, тя доказа, че талантът няма граници и език. Номер 3 е лицето на нуар киното. Хъмфри Богарт. Циничен, корав, но с добро сърце. Той създаде архетипа на антигероя, който обичаме и днес. Богарт не беше красавец в традиционния смисъл, но неговото присъствие беше магнетично. Той ни научи, че характерът е поважен от външния вид. Второ място. Мерилин Монро. Повече от актриса, тя е културен феномен. Под блясъка и усмивката се криеше невероятен комедиен талант и трагична уязвимост. Кой може да победи Мерилин и Богарт? Само един човек. Той промени актьорската професия завинаги. Преди него се играеше. След него се преживяваше. Номер 1. Марлон Брандо. Неговото изпълнение в "Трамвай желание" разтърси света. Той донесе реализъм и сурова сила, каквито киното никога не беше виждало. Брандо мърмореше, импровизираше, обръщаше гръб на камерата. Той наруши всички правила и така създаде нови. Всички съвременни актьори му дължат всичко. Тези 10 титани направиха киното изкуството на 20 век. Техните филми не остаряват, те само стават поценни с времето. Класациите винаги са трудни. Пропуснахме ли някой? Може би Пол Нюман или София Лорен? Напишете в коментарите кой трябваше да е тук. Благодаря, че гледахте тази разходка из алеята на славата. Не забравяйте да гледате старите класики, те крият истински съкровища. За още класации и истории от света на киното, натиснете бутона за абониране на Bulgarian Dux.